А, Второто измерение на дизайна е, че дизайнът се гради около хората. Или по-точно как да изградим културата чрез дизайн. Как да помогнем на екипите да работят по-добре заедно. Всички знаят, че хората придават смисъла на всеки един офис. Техните навици, моментите на концентрация и начинът, по който си взаимодействат, оформят усещането и ефективността на организацията. Тоест подходът тук винаги е чрез наблюдаване на екипите, местата, къде те се свързват, как се случва енергията и какво я спира, разбира се. И след това проектираме зони, които помагат на всеки да дава най-доброто от себе си. Било то зони за тихо мислене, за дълбока колаборация или за кратка почивка, за презареждане. Дизайнът кара недвижимите имоти да работят по-умно. Интелигентното планиране е да превърнеш разхода в стойност. Недвижимите имоти са втория по големина разход за повечето компании. И добрият дизайн превръща този разход в актив. Създава пространства, които хората харесват, използват и които работят доста по-добре. Тук планирането трябва да се случи чрез оправдаване на инвестицията. Като оптимизираме плътността, подобряваме близостта между екипите и създаваме зони, които хората реално искат да използват. По този начин помагаме на компаниите да извлекат повече от структурата, която вече съществува, и не само като ефективност, но и като ангажираност и гордост, на което съществува в това място. И тук е момента да споделя за философията ми за дизайн като цяло и в Студио Ново. Вярваме, че дизайнът е начин, по който стратегията добива форма. Той е мостът между бизнес амбицията на екипа, културата на пространството и къде двете оживяват. Идеята е да се проектират пространства, които свързват тези три ключови слоя. Бизнес прозрение, да разберем защо промяната е нужна и как изглежда успеха. Прозрение за хората, да открием как екипите се фокусират, комуникират и си сътрудничат. И пространствения интелект, да превърнем всичко това в среда, която подкрепя растежа, благополучието и ефективността. Когато тези три слоя се подредят в една посока, пространството престава да бъде просто фон. То се превръща в двигател на яснота, на култура и на свързаност. И в крайна сметка дизайнът не е просто да направиш нещата красиви, а да ги накараш да работят красиво.